Това е радиоуправляем самолет, който се изстрелва само с електричество и магнити по електромагнитна релсова установка, подобна на съвременните системи за изстрелване на самолети от самолетоносачи. Преди няколко години построих подобна установка, която можеше да изстрелва само хартиени самолети и малки планери, а тази стара установка изискваше сложна електроника, за да работи. Но имам идея да я направя изцяло механична, което се надявам да я направи по-проста и по-мощна. Това видео е спонсорирано от Кивико. Повече за тях по-късно. Добре, ето го първият прототип. Имам тези 4 магнита монтирани на тази релса. Тези първи 2 магнита имат еднаква посока на полюсите, а втората двойка са обърнати, така че посоката на полюсите им е противоположна. По този начин, ако имам някакви намотки на шейна и подам малко ток към намотките, това трябва да създаде електромагнит, който ще отблъсква първите 2 магнита и ще бъде привлечен от втората двойка магнити. Така че нека го поставим на място и просто да укъсим с няколко жици тези намотки. О, вау! Това всъщност изстреля по-добре, отколкото очаквах. Сега съм монтирал 2 метални ленти от двете страни на релсата и също така съм направил нова шейна с тези метални ленти, които стърчат отзад. С надеждата, че те ще осъществят контакт с контактите на релсата и ще подадат захранване към намотките. Така че нека бавно ги вкараме в намотките и да видим дали ще изстреля. Purely mechanically timed. Това, което ми харесва в този дизайн е, че времето се определя изцяло механично, тъй като позицията и дължината на лентата могат да се регулират така, че да включват и изключват намотките точно в правилния момент, за да ускорят шейната. Но тези контактни ленти не са идеални, тъй като трябва да бъдат перфектно подравнени, за да осигурят добър електрически контакт с лентите на релсата. Но мисля, че имам решение. Сигурен съм, че много от вас са играли с Scalextric кули преди, където те се движат по писта с тънка метална лента по средата. Това подава захранване към електрическия мотор в колата чрез тези много малки четки отдолу. Сега, тези четки работят много по-добре от контактните ленти на моя изстрелвач, защото се напасват към пистата много по-добре и осигуряват добър електрически контакт. Затова си купих пакет официални четки за Scalextric, за да ги тествам на шейната. Само един малък проблем. Не могат да се запояват, защото поемат калай по цялата четка и я правят твърда. Най-лесното решение, което намерих за това, беше да използвам метална лента, прегъната, за да създам собствена кримпа, която после може да се запои, без калая да докосва директно четката. А с монтираните четки на шейната всичко работи доста добре. I've been doing some more designing and built this. It's essentially Работех още по дизайна и направих това. Това е по същество същото като първия прототип, но има 2 пъти повече магнити и 4 пъти повече контакти. Причината да има много повече контакти е, че е свързан така, че да сменя полярността на намотките, когато преминава покрай всяка двойка магнити, създавайки променлив ток, което трябва да го кара да привлича и отблъсква всяка двойка магнити, създавайки 4 точки на ускорение по този къс участък. Също така значително упростих шейната, като използвах само една намотка в центъра, което позволява по-тънка релса, така че магнитите да са по-близо един до друг и шейната да е малко по-лека. Също така, като се има предвид, че официалните четки за Scalextric струват 3 паунда и 50 за този пакет от 6, което е само 18 см четки. Открих, че мога да купя тази оплетка за разпояване, която представлява просто оплетена медна лента и струва само 3 паунда и 40 за 1,5 метра. Така че излиза около 1/8 от цената на сантиметър. И този нов прототип изглежда наистина обещаващо. Толкова е готино да гледаш как това нещо изкри по релсата, докато ускорява до максимална скорост. Обаче забелязах някои следи по металните контакти. Това не е голям проблем, тъй като тези ленти са направени от никел, който има много по-висока температура на топене от медните четки. Така че мисля, че основно става въпрос за разтопена мед, която се отлага върху тях. Но би било добре контактите да са сменяеми при финалната версия на изстрелвача. Освен това, изстрелването на шейната само чрез избутване в контактите не е идеално, тъй като отблъскващата сила върху първите магнити е достатъчно силна, за да огъне триизмерно опечатаната част, което води до прекъсване на четките и, доста сериозно искрене. Така че ще трябва да направя мощен превключвател, за да стартирам изстрелването. За финалния дизайн отпечатах държача за магнита на Formlabs Form 4, тъй като този принтер изработва части с помощта на UV втвърдяваща се смола, което би трябвало да е по-здраво от предишните държачи за магнити и се надявам да предотврати всяко огъване, което причинява прекъсване на четките. Освен това, прозрачността изглежда наистина добре. След това кримпнах малко медна плитка, която може да се запои към основните захранващи кабели и се огъва във форма на С, за да се монтира вътре в скобите. Причината за това е металните контактни ленти да могат лесно да се подменят. Така че като ги огъна под определен ъгъл, те могат да се поставят в държача без нужда от запояване,
което прави лесно изваждането и подмяната им, ако се повредят. Следващата стъпка е да подготвя релсата, като пробия няколко дупки по дължината й, които ще позволят на жиците да преминават за редуване на полярността. И монтирах дълга медна шина от двете страни на релсата, която ще подава ток към всички контакти. След това магнитът и държачът за контакт могат да бъдат прикрепени и запоени. Сега имаме положителната шина от тази страна, а отрицателните жици минават през отворите към другата медна шина от другата страна. След това, ако свържем захранване към едната шина, избутаме шейната в позиция и подадем захранване към другата шина, шейната трябва да се изстреля, което изглежда страхотно на тъмно. Repeat this design another 9 more times for a Сега просто трябва да повторя този дизайн още 9 пъти за общо 80 магнита и 80 контакта, за да видя колко бързо ще се движи това нещо. Което отне около 6,5 часа и вероятно щеше да стане по-бързо, ако бях запоявал директно към контактите. Но това, че контактите са сменяеми, ще улесни много ремонта в бъдеще, ако се наложи. След това частите могат да се монтират на релсата, после да се запоят и накрая да се монтират магнитите, средуващи се северни и южни полюси. Сега всичко, което е нужно, е мощен превключвател, който да служи като спусък за изстрелване на шейната. Започнах да отпечатвам превключвателя на моята Prusa XL с нейните възможности за смяна на инструменти, което ми позволява да отпечатам гъвкави панти, тъй като искам този превключвател да има пружинно рамо, което може да се издърпа назад, за да зареди изстрелвача. А тази гъвкава панта ще служи като заключващ механизъм, който ще държи превключвателя отворен, което означава, че са необходими само 2 отпечатани част и няколко малки компонента, за да се завърши. Трябва само леко да се коригира дизайнът, тъй като това не се заключва надежно. Затова новият дизайн има пружината отдолу, за да бъде по-компактен. А сега заключващият механизъм работи перфектно. След това го монтирах към изстрелвача и запоих контактите, както и отпечатах бутон за изстрелване. Така че с шейната на релсата всичко е готово за изстрелване. Но има проблем. Гледайки превключвателя на забавен каданс, се вижда, че има много отскачане заради инерцията на лоста, когато удари контактите, което може да не изглежда като голям проблем, тъй като едва се вижда с просто око. Но що се отнася до ускорението на шейната, тя почти напълно пропуска първите няколко двойки магнити, а искрите не оставят контактите на превключвателя в добро състояние. Прекарах следващия ден или два, опитвайки различни идеи, за да предотвратя това отскачане, но нищо не изглеждаше да работи. Докато не си спомних за един превключвател, който използвах в предишен проект, наречен Геркон. Този превключвател всъщност представлява два метални контакта, които се привличат един към друг, когато наблизо се постави магнит. Сега, този малък геркон е предназначен само за половин ампер, което изобщо не е достатъчно за тази установка. Но може би мога да направя свой собствен, който да издържа на тока. Този нов превключвател има две метални ленти, които са разделени от много малък процеп, с малък магнит поставен отгоре, както и магнит на рамото. След това, когато рамото се вдигне, той издърпва двете ленти една към друга, затваряйки веригата, и на забавен кабер се вижда, че отскача много по-малко от предишните конструкции. Затова го модифицирах леко, за да предотвратя излагането на металните ленти под напрежение, както и покрих медните шини, които подават захранване към контактите. И сега изстрелвачът е готов. Но преди да изстреляме няколко снаряда, нека ви разкажа за изстрелвач, който можете да построите с помощта на спонсора на това видео. Кивицо е насочен към това да направи ученето по забавен начин, като съчетава наука и решаване на проблеми. Като дългогодишен фен на Кивицо, техните комплекти винаги ме впечатляват. С лесни за следване инструкции и всички необходими части, това е перфектният начин да започнете научен проект. Честно казано, бих искал да имах един от тези комплекти на Кивико като дете, защото те са отлична комбинация между строене и учене. Като включените списания обясняват научни концепции като инерция, чрез комикси и допълнителни експерименти, които можете да направите с домашни предмети. И те имат огромно разнообразие от комплекти за всички възрасти, така че можете да построите всичко, от ракети с бутилки до требушети. Така че ако все още не сте опитвали комплект на Кивико, горещо ви препоръчвам да ги разгледате. И точно сега можете да получите 50% отстъпка от първия си месец от месечния им абонамент, като използвате кода Tom Stanton или като посетите kivico.com/Tom Stanton. Линкът ще бъде в описанието на видеото по-долу. Заключено и готово за тръгване. Изглежда ли добре? Добре ли е? 3, 2, 1. Вау, виж как изкри по целия път надолу. Все едно свети, все едно е с форсаж. О, това е толкова яко. О, излетя в перфектния момент. Знам, че го направих. Настрой трима точно както трябва и стрелваш грозето след 3, 2, 1. What do you call this? The bullet О, това беше плюсване. loaded in.
О, това е толкова хубаво плюсване. Страхотно. Той пое цялата енергия от шейната. О, шейната удари релсата. О, не значи ли това, че е релсата? Да, изглежда добре. Мога да сложа 3 зърна грозде там. О! Няколко зърна грозде, приятели. След 3, 2, 1, 3 зърна грозде. Целия съм в сок от грозде. О, един не се спука, един отгоре. The speed. Как се озова там? О, чакай. Един беше ли ударен? Има само един. О, отскока. Няма вълна. Душ. Не мога да повярвам, че наистина го нарязах. Душ. Какво правиш, Томи? Изстрелвам хот-догове. 2, 1. And 48 volts. And aside from the sparks getting О, не. large, it's clear the 200 Това е като червей. Точно така. Имаме... Как бихте нарекли това? Шейна като влак стрела. Шейна като влак стрела. Заледи ли го? 2, 1. is far heavier than the 100 turn. Бос, това направо летеше. 2, 1. However, we can use the tracking software to measure acceleration. Сега изстрелвачката може да е готова, но все още има работа по шейната. Затова построих 4 нови шейни, всяка с различен брой навивки на жицата на бобината. От 100 до 400 навивки, за да видя как това влияе на скоростта. Meaning that if all sleds were equal in mass, we'd have a И за да измеря скоростта точно, отпечатах този маркер за проследяване, който може да се монтира на всяка шейна. След това, след като заснема всичко на забавен каданс, мога да импортирам видеото в софтуер за проследяване, който ще измери скоростта по дължината на релсата. След това повторих този тест при 16 волта, 32 волта и 48 волта. И освен, че искрите стават по-големи при по-високо напрежение, ясно е, че шейната с 200 навивки винаги печели състезанието. Сега, теоретично, повече навивки на жицата трябва да създадат по-силен електромагнит. Но това, което не се взема предвид, е масата на всяка намотка. Тъй като намотката с 400 навивки е много по-тежка от тази с 100 навивки. Така че това е деликатен баланс между силата на електромагнита и масата на шейната. Въпреки това, можем да използваме софтуера за проследяване, за да измерим ускорението. И тъй като знаем масата на всяка шейна, можем да използваме втория закон на Нютон. Силата е равна на масата по ускорението, за да изчислим силата напред, произведена от магнитите. И това показва, че шейната с 400 навивки произвежда най-голяма сила, което означава, че ако всички шейни бяха с еднаква маса, щяхме да имаме ясен победител. Също така, повече навивки на жицата водят до по-голямо съпротивление и следователно токът, преминаващ през намотката, е по-нисък, което намалява натоварването върху тънките медни четки. Както при шейната с 100 навивки, почти 90 ампера ток преминава през намотката при 48 волта, което унищожава четките. След това модифицирах шейната така, че четките да могат да се сменят, като се закрепват на място с един болт. Затова, ако се наложи да ги сменя, просто разхлабвам болта и запоявам нови четки. Надявах се тази установка да достигне много по-високи скорости от старата ми установка, тъй като няма чувствителна електроника, която да ограничава напрежението. Но при 3 пъти по-високо входно напрежение, най-бързата шейна достига само 72 км в час, което е само с 6 км в час повече от старата ми установка. Въпреки това, което новия дизайн може да понесе, е по-голям ток. Затова можем да проектираме шейна с няколко намотки. Това се надявам да създаде много по-големи магнитни сили за изстрелване на много по-тежки снаряди. Затова вместо да изстрелваме хартиени самолети и много леки самолети, отпечатани на триизмерен принтер, нека опитаме да изстреляме напълно радиоуправляем самолет. Този самолет е един от най-леките радиоуправляеми самолети, които притежавам. Само 138 грама. Но все пак ще бъде най-тежкото нещо, което съм изстрелвал с магнити. И с шейната с 400 навивки, която произвежда тласък от 6,7 нютона, 2 намотки би трябвало, поне на теория, да са достатъчни, за да ускорят този самолет до около 9 метра в секунда, което трябва да е напълно достатъчно, за да излети. Затова създадох 3D CAD модел на фюзелажа на самолета Fonshape, която е CAD програма, базирана в облака. И това ми позволява лесно да проектирам стойка, която трябва да го закрепи към шейната. Ако искате да проектирате подобни проекти, силно препоръчвам да разгледате Onshape. След това моделът може да бъде експортиран и отпечатан на триизмерен принтер, което пасва идеално на самолета. О, това пасва перфектно. И така, с новата шейна с 2 намотки, напълно готова за тест, реших, че трябва да направя бърз тест с пробна тежест, само за да проверя изчисленията си. 3, 2, 1. Това трябва да свърши работа. На следващия ден отидох в местния парк с надеждата да полетя.
Общата маса на самолета и шейната е 220 грама и достига скорост от 10,2 метра в секунда или 22,8 мили в час за 1/10 от секундата, което е изненадващо по-бързо от моята преценка. Може и да не е най-практичният начин за изстрелване на модел самолет, но според мен е един от най-готините. Благодаря, че гледахте.